Здравейте на всички и добре дошли в моя канал и в първия ми влог. Както може би вече сте разбрали от заглавието, ще ви водя в Гърция. Днес е 1 септември и тръгваме утре на 2. Аз все още съм на багажа. Всички знаем, че ще бъде много повече от това, което съм събрала до сега. А проблемът е, че нямам абсолютно никакво време да го събирам, защото ще тръгваме доста рано. Буквално след 5 минути тръгвам за ресторант. И не знам какво ще правя. Просто не знам какво ще правя, но ще се справим. Оставям ви, защото наистина нямам никакво време. Добро утро от мен. Вече е 2 септември. Часът е точно 7:00. Аз точно се облякох и сега отивам да си доправям багажа. Но имаме един много сладък проблем. Борис не ми вдига. Партньорчето ми го няма, защото спи непробудно, не ми отговаря на обажданията. А пък явно не си чува и алармите. Така че ще се включа след малко, когато вече съм си оправила багажа и нека се молим да има включване и от него. Така че до след малко. Здравейте от колата! Официално тръгнахме колко часа? 9:05. В толкова успяхме, поне се събуди. Взехме си го. Не съм се успила. Не изобщо. Просто телефон ми беше в другата стая. Това за първи път го чувам. Защото не е така. Jokes on me. Така, да. Трябва да минем само да изтеглим пари от някъде, но имаме време до границата. Първа спирка, откакто сме тръгнали, решихме, че ще заредим на Шела. Обаче не можете да си представите колко коли имам. Мисля, че бяха поне 20. И в момента тръгваме отново. Най-вероятно ще заредим направо в Гърция, макар че по картата Waze издава, че има задръстване, което е поне половин час, така че за да минем бързо. 2 hours later. Час и половина, откакто стоим в задръстването. Хората вече са отчаяни. Просто вървят пеша към границата. Това е. Здравейте, официално от Гърция. Вече къде сме? Серас. Седнахме да ядем гироси. Той беше обезумял от глад. И след малко продължаваме. Чакахме цели 2 часа и половина на границата. Ме заболя малко главата. И ни остават още 2 часа до ферибота. И след това 40 минути с ферибот и 50 минути до хотела. Днес май няма да има много плаж, но ще видим като стигнем. Така че аз започвам да ям и до после. Може да се усмихнеш. Пуснахме 2 евро! Ще бъдем на изпарение до София. Най-накрая мога да ви кажа здравейте от Гърция. Цели 10 часа път. Хора, 10 часа път. Унищожена съм. След малко отиваме да ядем. Ще ви снимам и ресторанта. Очаквам да бъде доста весело там. Но наистина поне си струваше. Тук е уникално. Сега ще ви снимам стаята. Ето това е огледалото. Тоалетка. Тук много широка и удобна спалня. Там има тераса, между другото. Телевизор. Кухненски бокс, който даже е оборудван. Бомбонче и банята. Мисля, че банята е доста сладка. Много стилна. Здравейте! Здравейте! Ето мивката. Аз след малко отивам да ям, така че ще се включа. Не знам дали ще имам сили да се включа реално, но ще се опитам да ви снимам колкото за може повече от ресторанта.
Добро утро! Ние току-що се оправихме и сега отиваме първо да хапнем. А след това имаме 2 или 3 опции за плаж. Ще видим коя ще изберем. Така че ще ви снимам направо след като хапнем. Здравейте вече от плажа. Ние сме на Псилиамос, така се казва местенцето. Хапнахме, купихме си дюшек и сега трябва да направим 30 евро консумация. Взехме си за сега 2 смучета. Какво си взе? Red Paradise. Така, Red Paradise. Goji Berry. И? Какво беше това? Моркови някакви. Аз си взех Strawberry Fantasy и Red Paradise. Включване след първото ни къпане. Мога да кажа само, че водата е уникално хубава, много солена и точно за секунда и половина изгубихме дюшека, който отиде на едни скали, но беше успешно прибран. Беше доста интересно и след малко искам да отида да си взема очила, за да мога да гледам дъното, защото е уникално, кристално наистина. Часът е 3:30 и се прибираме, за да си починем за около час. След това сме се разбрали да ядем гироси. И после се връщаме на плажа, така че до след малко. И най-накрая дойде време за вечеря. Часът е почти 10, така че ще трябва да побързаме. Това е роклята, която избрахте от Инстаграм. Така че, да, ще ви снима направо, когато седнем. Нищо. И ти. Нашето място днес за вечеря е таверна Ласкарина. Не знам къде е ударението, да кажем там. И сме почти на брега на морето. След това ще се поразходим малко, може би. За сега имам гръцка салата, той си взе калмари. И не знам с какъв акъл си поръча и порция гирос. Ще разберем как ще се справи с това. Аз чакам още кебабчета. Не знам какво ми е станало, но много мисля за кебабчета. И за наша изненада ни казаха, че няма десерти. И се надяваме да има грешка, защото много странно. А на следната маса дори отсервираха деня, така че ще разберем после. Чакай надолу, не ще виждам. Не е логично така. Здравейте! Ексклузивно от Buggy Planet. Искаме да разберем как да си наемем бъги, но няма никого. И ще крадем ли? Ще крадем. Иначе хапнахме много добре, беше много вкусно. Бих дала 8 от 10 на заведението. Беше вкусно, но обслужването беше горе-долу. И десерт нямаше. Не че имахме място за десерт, но казаха, че няма, така че това за мен е една звезда надолу автоматично. Така че да. Сега ще се разходим малко и след това се прибираме, защото вече... Какво правиш? Защото вече стана малко късно и утре искаме да станем пак рано, защото времето го дават да бъде ужасно. Така че искаме да се възползваме, докато все още е хубаво. Така че след малко. Здравейте вече от стаята. Прибрахме се. Мисля, че часът е около 1. Много ни се спи, той почти заспа. И ще се видим утре. Лека нощ от нас. Добро утро или добър ден направо от един слънчев Тасос. Днеска явно е ден за малко повече почивка, защото, както виждате, времето е много гадно, не с нас със сигурност. И часът е почти 2 и не сме излезли от стаята. Сега отиваме да хапнем.
И след това, може би ще посетим плажа. Дойдохме на плаж, но аз съм под дрехи. Леко казано, замръзвам. В смисъл не замръзвам, но така ми е перфектно. А Борис е във водата и вече плува. Не знам как ще излезне реално. Аз сега ще си хапна мъфинче, ще почета книга и след това, ако събера сили и кораж, ще поплувам и аз, но не вярвам много в това. Хората, между другото, идват подготвени с обувки, а не като нас, да не набуде нещо. Видяхме и слънце, между другото. Не за дълго, но по него видяхме. Време за вечеря. Часът е 9 и малко. Оле, много духа навън. Времето е просто ужасно, наистина. Студено е, аз съм под дълъг ръка. Днеска нещо ми е код бяло. Гледахме допреди малко Игри на волята. Чакай, че няма светлина. Гледахме Игри на волята и нещо ми подсказва, че ще спечели жена този сезон. Ти за жена или за мъж си? В принцип за мъж, но според мен също ще спечели жена този сезон. Да се поснимам с тази гъска, докато чакам Бори, защото забрави нещо. И си го чакам тук. Много духа. Според мен... Мале. Според мен... Тук ще има... Ето, вижте ми косата просто. Това не е нормално. Аз на море ли дойдох, на планина ли дойдох? Така се казва и място, на което сме отседнали. Много е приятно. Но е буквално cool mountain living. Даже изобщо не е малко mountain, направо се е само mountain. Вече сме на крайбрежната и си търсим заведение. Междувременно спряхме на някакви машини и си спечелихме 2 топченца с фигурки вътре. Това успяхме. Искахме да си вземем огромна играчка, но разбира се, те се спечелят почти невъзможно. Какъв голям миньон! Айде да ми вземеш този миньон. Чай, че не се фокусира. Мисля, че има някакъв шанс да го вземе. Трябва да го откраднеш. Уникално. В крайна сметка се върнахме в селцето, в което сме отседнали. На сигурното, на вкусното. Another Greek night. Чакаме. Аз си взех гръцка мусака, той си взе, разбира се, гирос. И да, както виждате, вече съм с яке. Навън е нереално ураганно време, буквално. И се надяваме вече утре да поутихне. Но да, сега си чакаме храната. Вече е 11 без 10 и малко закъсняваме, но така се случи. Another day, another gyros. Така наречения ми скир кисело мляко. Ще видим, изглежда доста гъсто. И мусаката. Здравейте, вече е 5-9 и часът е 3:10. За първи път излизаме днес, защото времето става все по-лошо. Духа ужасно силно, валеше малко и вече огладяхме, затова отиваме в Лименария. Така че ще се включа направо от там. Здравейте от Лименария. Навън си вали доста добре. Нямаме чадър. Няма къде да намерим чадър и в момента спряхме в едно кафене да си вземем кафе.
Аз си взех лате, той си взе еспресо. Какво е това? Еспресо. Сингъл. Ние пак сме на ресторант. Току-що ни оставиха пресен кекс, направен от управителите на хотела. И е уникално вкусен, както виждате, вече лисват доста парчета. Май е вкусно. Ние все още сме си в стаята. Часът е 8:10 и навън е нереална виелица. Даже лампите ни просто още малко ще зададат багажа, както се казва. Не знам дали ще си личи, но постоянно присветкват. Да, и в момента гледаме Игри на волята. Не гледаме нищо. Гледаме, да. Дори не може да зареди. Като цяло е много фън положението, но it is what it is. Мисля, че ще ходим да хапнем отново след малко, но... Все едно сме правили нещо различно тия дни. Да, наистина, тук сме само на ядене. Буквално само веднъж сме се докоснали до морето, той 2 пъти. Много е зле. И знаете ли кое е най-забавното? Времето се оправя точно когато си тръгваме. Дори да останем, чак след като си тръгнем събота най-много, в неделя вече е слънце, 30 градуса, бомбонче. Но не. Ние сме на това. Здравейте на 6.9. Ние сме в Потос и отново ядем. Той си взе лапа 3 с бял шоколад и ягода. А аз си чакам палачинка с бял шоколад и палачинката ми. Изглежда уникално вкусно. Също толкова вкусно, колкото изглежда. Няма как да видите, но отидох да пипна... има пясък за доказателство. Отидох на плаж да пипна водата, дали е топло. И една вълна ме заля над глезените. И в момента всичко ми е мокро. Здравейте вече от плажа. Часът е почти 4:10. Най-накрая се престрашихме да дойдем. Макар и с не толкова дружелюбното време. Няма слънце, но поне е топло. Водата е прилична. Дойдохме на Псилиамос отново. Но изненадващо има ужасно много хора. Наистина. Много хора. И след малко ще си поръчаме нещо за пиване и влизаме във водата, докато не е станало съвсем студено. Здравейте от 7-9. Днес беше деня да си тръгваме, но решихме да останем още един ден, за да се пробваме за един адекватен плаж. В момента е 11:05 и отиваме да хапнем първо, като гледаме времето. Няма да е с нас до края. Там всичко е мъгла, може да видите капките по прозореца. Гирус без лук. Гирус с лук. Вкусно ли?
уникално. И тук имаме баничка, вита баничка с сирене май и един мъфин отзад, който ето. Борис изяде целия гирос, изяде цялата вита баничка и влезе да си вземе мъфин. А аз изядох половината гирос и не мога повече. Не знам как ще изхранвам това нещо. И после пак ще бъда гладен, спокойно. Взе ли си? Да, бе. Плажа, на който няма да сме. Но е хубав. Просто няма никакви места. След като отидохме на Adspaz Beach и видяхме, че е пълно, тръгнахме си и в момента сме на една уникално красива гледка. Здравейте в 4:16. До сега бяхме на плаж, но се връщаме към хотелчето, апартаментчето ни, за да си вземем дюшека. Защото за трети път вече не познаваме кога трябва и кога не трябва да го вземем. И се връщаме, да. В момента Борис отиде да си вземе нещо за ядене или да пиене. Не разбрах какво. След това отиваме да си го вземем и се връщаме на плажа. И мислим да стоим там сигурно 7-8, защото специално за това останахме. Имаше слънце, сега в момента няма, но времето е перфектно за плаж. Един час по-късно отново сме на плажа. Между другото имахме да заредим. Резервоара ни издържа от София до сега. Само едно зареждане от София. И за първи път заредихме сега за 60 евро и не знам как, но ни даде, че имаме почти пълен резервоар, което по нашите сметки не е много така и нещо май ни измамиха, но ще разберем по път, като си тръгнем утре. Ние сега влизаме да поплуваме. Здравейте от Потос, последна вечер. Решихме да се поразходим малко. Сега май ще играем на игри. Иначе, един фън факт. Искахме да си вземем скутер или бъги, нали? Бъги се казваше? АТВ. АТВ. Но в Гърция, или поне тук, не дават да се наема за лица под 23 години. Независимо от колко време имаш книжка, трябва да бъдеш поне на 23. Така че до 2026 няма да го бива това. Сингъл. Ама сингъл не работи. А, работи. Айде. Никъде не имаш типката път. Здравейте от хотела! Сега ще си мием лицето и ще си правим маски. След това ще погледаме малко Игри на волята и лягаме да спим, защото искаме да станем сутринта рано, за да отидем на последен плаж. Така че до след малко, докато изслагаме маските. Момента на истина.
Ето и готов вид. Кой е по-готин? Пишете. Аз залагам на себе си. И аз залагам на себе си. Но моята е по-добре сложена. Не трябва да се смея. Така, сега чакаме 15 минути и през това време, ето имаме си тук грозде и ще гледаме игрите. Все още сме само на втория епизод, но толкова. Минаха 15-те минути, току-що си махнахме маските. Не знам колко си личи лицето ми, но поне бляска. Мисля, че се... Опа, дали не го зумнах? Така, да. Ами, мисля, че се отрази добре. Я. Готини сме си. Супер са. Отиваме да си доизгледаме епизоди, да си лягаме. Ете от последния ни ден тук. Часът е 9:10. В момента се оправяме за плаж. След това ще стоим някъде 3-4 часа, може би. Прибираме се, за да си оправим багажа и към София. Здравейте от плажа. Трети дома. Току-що се намазахме. Влизаме да се къпем след малко. А времето е просто уникално. Наистина, перфектното време. А днес си тръгваме. Буквално след 4 часа вече трябва да сме си тръгнали. И е малко тъжно, но поне да хванем ден и половина общо от цяла седмица. Ти май си отчаян. Отчаян ли си? И ни спука между другото дюшечето. Ама, какво се прави? Айде влизаме. Ма е много топ. Дори ми е горещо, е 10 часа. Здравейте от ферибота. Вече официално си тръгваме от Тасос. Времето е просто веднъж. Може да видите какво хубаво слънце. Ето е и гледката от ферибота. Колата ни е някъдето там. Една бърза спирка за гирос. В Сере сме отново и сега ще хапнем и след това тръгваме отново към София. Yes. Здравейте вече от София. Най-накрая се прибрахме. Всъщност беше снощи някъде към 11 часа, но бях прекалено изморена, за да се включвам, така че го правя сега. Благодаря на всички, които са изгледали това клипче до край. Надявам се да ви е било интересно, да ви е харесало. Очаквам вашите коментари под видеото от това, кое ви е било най-интересно, кое ви е харесало най-много или просто ако искате да споделите нещо, да попитате нещо, ще ви отговоря. Така че да, ще ви бъда благодарна също, ако се абонирате за моя канал, ако харесате това видео и искам да знам дали искате да виждате още такива видеа в канала ми, защото на мен ми беше много приятно да снимам цялото това нещо, беше ми много интересно. Така че съм отворена за всякакви предложения и благодаря още веднъж, че сте с мен и до скоро!